Здравейте! За много години добре дошли на нашия фестивал. Можете да бъдете още по-шумни, вярвам. Вярва се, че колкото са по-шумни, толкова по-сигурно е, че ще прогонят злите сили и духове. Вечерта селото се палят огньове и колкото по-надалеч се вижда светлината, толкова там няма през лятото да вали градушка. Около дилата се пеят песни и играят, уроите здраве се прескачат пупите, правят се тогава и рухлювици на тояшката се вързват и изрушени кори от черешово дърво, която се върти и се предава от ръка на ръка. Сипият се наричания за здраве и берегет през цялата година. Българската група представлява обичая за дъжд, пеперуда, селата се умилостругат, божествените небесни и подземни сили, от които зависят благата, благородието и благополучието през цялата година. Цялата група обикаля къщите на селото и пее обредни песни. Отлетяла пеперуда от орача на орача, от копача на копача, от косача на косача. Да се роси древна руса, берекет по поля и по море, да се роди с берекет вино, пшеница, жито до реките, ечемица до страхите, сноки до пояс, урожай до поле. Дай Боже, а сега и аз си посрещна пеперудата да я даря с нещо. Дай Боже, да се роди жито, да напълним хамбари, да опечем бял кравай, да нахраним дечица, дечица бедни сираци. Дай Боже, дай Боже! Хайде да видим, купанки, каква ще е годината, търгони и ситото. Скъпашка е годината, но все някак ще се справя. Господ е милостив, ще се помоля, той ще ни помогне. Благодаря, стопанки, че ни посрещна. А сега хайде с нас да обиколим селото.